Полковник Николай Марков излезе с изявление в агенция ПИК, което гласи: заплашват жена ми и децата ми. Това е нещо по-конкретно, което виждаме последно време, тъй като знаете, че той и Ивелин Михайлов намекваха за компромати, които са насочени срещу тях. По-конкретно се визираше дори компромат за Ивелин Михайлов. Сега полковник Николай Марков излиза с това изявление. В интерес на истината, последните няколко изяви, които гледах, медийни на полковник Николай Марков, той действително като че ли изглеждаше малко по-притеснен. Не знам дали е във връзка с това, ако това е вярно, или пък някакви други неща. Но в интерес на истината, като че ли почва да се открехва малко какво се случва. Разбира се, това е жалко, ако е вярно, защото така няма как да се гради каквото и да било в политически план. Ако един човек е притискан по подобен начин, не може да очаквате от него той да се отдаде на политиката на 100%. Ето и малко повече конкретика в това, което той казва. Получавал съм заплахи за жена ми и децата ми. Трудно ми е да говоря каквото и да било за трите ми деца, защото искам да ги предпазя и да ги държа на страна от това, което се случва. Жена ми ме подкрепя в това и е още по-предпазлива, откакто влязох в политиката. В продължение на тази статия, заплаха за убийството на политически лидер. Започва се. Ето какво получавам само минути след официалното политическо изявление, свързано с фалшификациите на изборите за парламент. Един много мил и любезен господин е мотивиран да ме заколи публично. Подавам сигнал до ДАНС и прочее, съобщи Марков. Няма, разбира се, повече конкретика за това, което той казва, не назовава имена. Прави ми впечатление, подавам сигнал до ДАНС и прочее. Между другото, с Ивелин Михайлов в последно време говореха как няма смисъл да се подават сигнали до ДАНС, тъй като ДАНС и още всички институции са дълбоко компрометирани. Сега обаче той излиза с това изказване. Останалата част от статията гласи следното. Имаше такива разговори, които се състояха преди започване на Народното събрание във връзка с това да подкрепим кандидатурата, излъчена от най-голямата партия. Имаше показани компромати от тяхна страна за мен и господин Михайлов. Казвам толкова, колкото преценя. Дали ще го пусна този компромат или не, е избор на тези хора, които ми го показаха. В случая става въпрос за запис. Компроматът е компромат, не защото е истински, а защото компрометира даден човек. Дали е действителен, това кой може да го прецени. Не ме касае мен, а Ивелин Михайлов. В криминалистичната лаборатория на МВР правят такива анализи за около 6 месеца. Тук Николай Марков продължава с изтъкването на компроматите, които трябва да послужат за съставяне на правителство, да бъдат притиснати хората от величие. Но според мен, докато няма някаква конкретика за всичко това, е много трудно някой да се довери напълно или поне, ако не напълно, до една значителна степен. Защото сега на практика е неговата дума срещу тази на останалите. Да не говорим, че в момента няма обвинен от тяхна страна. Разбира се, те така намекват, че става въпрос за ГЕРБ и ДПС, когато ги попитат. От ГЕРБ и ДПС не чух нещо да са коментирали по този въпрос, но в крайна сметка, когато не се конкретизира, е много трудно да се опитаме дори да направим някакви заключения. Разбира се, надяваме се това да не е вярно, защото е много грозно най-малкото, което е няма значение сега човека дали е политик или не, но да заплашват жената и децата му, това е нещо, което е достатъчно грозно и не мисля, че дори има смисъл да се коментира такова нещо. Но това, което мога да кажа, е, че най-вероятно ще продължава се повече и повече да се разкрива какво се случва. Малко по малко ще се открехва завесата и ще имаме повече информация за това какво се случва в парламента. И това сами се досещате, че ако е вярно по отношение на Марков, ще е вярно по отношение на останалите политически представители, които имат малко по-голяма власт. Не мисля, че това ще изненада някой, но пък в крайна сметка мисля, че всички искат това нещо да се изкара на бял свят и да се разбере кой как и с какво манипулира. Защото, ако трябва да сме честни, ние до сега се спекулираме с всичко, обвиняваме определени лица от българския политически живот, видите ли. И това е, както виждате, нямаме някакви осъдни политици или нещо. Това е нещо, което кара хората да се съмняват в цялата система като такава, защото когато е видно, че стават големи корупционни схеми и когато е видно, че никой пък съответно не е наказан, е нормално хората да се съмняват и затова имаме 65% негласуващи 70%. И именно заради това. Пак ще кажа, както съм казал в други видеа, тази
летва, която може да се дигне нагоре относно гласуването, може да достигне 50-60%. Това е реалното, нали, в обозримото бъдеще. И това може да се направи, разбира се, ако се случи нещо подобно, т.е. се осветлят процесите, както те казват, от величие. Но пък от друга страна много хора се дразнят, че те казват и говорят за това осветляване, а това осветляване пък не се случва. Т.е. Николай Марков още от самото начало, когато излизаше по медиите, той говореше изключително завуалирано. Аз разбирам защо го прави, защото е прекалено опасно да се говори с имена. Същевременно обаче, когато влезеш в политиката, хората обичат конкретиката. И ако говорим за някой, който говори конкретно, и някой, който хората го харесват именно заради това, това е пък Радостин Василев. Разбира се, той може да е всякакъв, може да е участвал и в управлението и да е сменял партии и така нататък, но той е пълната противоположност на Николай Марков, защото той пък говори изключително директно. И лично за мен това е така интересна съпоставка между двамата. И колкото пък по-завуалирано говори Николай Марков, толкова повече мисля, че ще губи доверие. Това е моето лично мнение. Но, за съжаление, политиката е такава, че не на всеки му се отдава тази чест, не на всеки му дава това право да говори по този начин, защото имайте предвид Радостин Василев, за да говори по този начин, той определено има някакъв гръб, за да сипе такива обвинения. Сами се сещате какъв език използваше пък Костадин Костадинов, когато навлизаше в парламентарния живот. Така че е интересно да се направи тази съпоставка. Аз пак казвам, че електората е един и същ на тези, които изброих. То не е тайна, но това, че го отричат, те могат да отричат, разбира се, но крайна сметка всеки има право на мнение. Моето мнение е, че електората е абсолютно един и същи и това е един разцепен вод. И между меч, и между величие, между възраждане. Защото ако не бяха само, нали, давам тук пример, ако не бяха меч и величие участвали на изборите, аз считам, че 90% от тези гласове щяха да отидат при Възраждане. И обратното, след като участват, една част от гласовете на тези, които са гласували за Възраждане, отиват при меч и величие. И пак казвам това, което, нали, не се харесва много на зрителите. Дайде, не много, но на някаква част от зрителите на канала не се харесва това, което аз предлагам, да се направи една коалиция между тези партии. Защото от другата страна вие имате така наречените евроатлантически партии. Ами те са изключително обединени. Когато трябва да се обединят, те го правят. Погледнете го от тази гледна точка, защото ето виждате ДПС и ГЕРБ. Те си правят това, което трябва да се направи. Там няма някакви раздори или да чувате някакви обиди, да хвърчат искри или нещо, а са първите две политически партии и следва по принцип. Когато имате партия спечелила изборите и тази, която е директно след нея, нормално е по принцип да има някакъв конфликт на интереси. Т.е. да се борят за все повече и повече. Тук обаче нямате такова нещо. Преди ГЕРБ с БСП, нали, окей, имаше тази борба между първия и втория, независимо кой спечели изборите, сега няма никаква борба между първия и втория. Разбира се, ДПС тук е втора чисто формално, защото вие знаете, ДПС спечели такъв процент на изборите заради ниската избирателна активност, но крайна сметка това са резултатите и ние съобразяваме с това, което е. Не случайно изборите бяха на 6 юни, именно за да се постигне този ефект, защото ако бяха на 6 май, примерно, или 6 април, или когато и да е сетая, но вече да не е, нали, от юни до септември, защото този период изключително много хора остават блокирани, да не могат да гласуват предвид летния сезон. Тогава щяхме да имаме други резултати. Сега, ако имаме избори на есен, което е изключително вероятно лично за мен да се случи, ще имаме други резултати. Тук сега общо взето ще гледаме една предизборна кампания, която ще се води тези няколко месеца. Това, което ми прави впечатление на мен, е, че величиите трупат така към момента. Лично моите наблюдения са такива, без да правя внушения, както някой казват от вас. Ми прави впечатление, че те трупат дивиденти от това, което се случва в Народното събрание и прожекторите падат върху тях най-много от всички партии. Разбира се, това се дължи до голяма степен поради факта, че никой, видите ли, не бил очаквал да влязат в парламента и че са нова партия. Само че аз лично бях убеден, че величие ще влезе в парламента. Може да върнете видеята назад преди изборите, това съм го казвал много пъти. Аз бях убеден, че ще влязат в парламента поради простата причина, че Николай Марков печелеше изключително голямо доверие именно от тези гледания в YouTube. И на някои хора това може би им звучи несериозно, само че Николай Марков има видеа с по 4-5-600 хиляди гледания. А това е страшно много в интерес на истината. И не говорим за едно-две видеа. И той набра изключително голяма популярност, аз го следя от години, изключително голяма популярност набра в това интернет пространство. Да не говорим, нали, Facebook и TikTok и всички тези. И за мен не бе изненада. Той
като популярност, като политически коментатор, анализатор, той беше в топ 3 на най-слушаните и най-гледаните политически анализатори от това, което аз напускал в канала, заедно с професор Иво Христов и Боян Чуков. Тоест сега си представете, че Боян Чуков или професор Иво Христов направят партия, ефектът ще бъде абсолютно същия. Абсолютно същия, естествено с така една предизборна кампания по подобие на Марков, да се обиколят градовете, да се излъчват предаванията по YouTube на тези срещи. Ефектът ще е същия, партията пак ще влезе в парламент. Дори ако вземете един доцент Валентин Вацев, той също е достатъчно популярен, за да вкара партия в парламент. Партиите са лидерски партии, т.е. когато гласуваме ние в България, това е истината, не мисля, че някой няма те съгласен, се гласува за човека, който изповядва дадена идеология, а не за дадената идеология, изповядана от даден човек. И в този ред на мисли, аз считам, че беше съвсем нормално Николай Марков да влезе в парламент. Сега той казва, че величие и той и Николай и Велин Михайлов, извинявайте, и двамата го казват, че величие не била лидерска партия, лидерска организация, но това са думи, които те са сметнали, че трябва да ги изрекат, за да придобият по-голям рейтинг. Аз лично така мисля, защото всички партии са лидерски, няма партия, която да не е лидерска. Обикновено, като хванем една партия, вие за колко човек се сещате така първоначално? Примерно, ако вземете Възраждане или ГЕРБ или ДПС, обикновено се сещате за тия, които са най-отпред, обикновено за лидера и някой по-грамогласен, реално, който е на по-заден план. Така че говоренето за нелидерски партии, нелидерски организации за мен не е сериозно. Всеки може да го интерпретира, разбира се, както иска, но ето, взимаме една партия, айде да оставим величие на страна, взимаме Възраждане, махаме Костадинов от Възраждане. Какво става с Възраждане? Хората ще последват лидера, т.е. ще последват Костадинов. Също е и във величие. Сега величие просто се използва като един плацдарм за Николай Марков и Велин Михайлов. Ако махнем пак Николай Марков от тази партия, какво остава и кой ще гласува за величие? Това е, може би, разликата тук, която можем да намерим, и различното, и това, че има все пак такава организация, даже бих казал две, които не разчитат изцяло на лидера. Това са ГЕРБ и ДПС поради простата причина, че те са овладели структурите в общините. И т.е. те могат да притиснат хората по някакъв начин, за да спечелят гласове. Но тук самата система е тотално различна. Т.е. тук говорим за структурни образования, които са изградени преди години, поддържани с години и така нататък. А при величие и Възраждане там е тотално различно. Там гласоподаването се случва по съвсем различен начин. Поне така аз мисля. Защото не считам, че Възраждане и величие са притискали някой да гласува за тях. Иначе излязоха и някои пикантни истории покрай величие, например това, което стана с Цанов, където Цанов, бих казал, така нападна величие по един или друг начин и прехвърчаха там някакви искри, най-вече между поддръжниците на величие и това, което е направил Цанов като видео. Те го обвиняват, че бил предател. Той пък казва, че застава зад Николай Марков, но не и зад Евелин Михайлов. И тук малко стана лично за мен като турски сериал цялото това нещо. Сега Цанов, той си е ютубър в пълния смисъл на думата. За него са важни, имайте предвид, гледаемостта, и затова той винаги търси теми, които да са изключително актуални и да прави видеа по тях. Аз не казвам, че това, което той казва, не го мисли, но едно от основните неща тук е, че цялото това нещо се прави, защото е супер актуално. Той там намеква за тролски групи, между другото, на величие. За тролските групи слушаме много от много отдавна. Това е, между другото, нещо, на което може да се обърне внимание. А сега аз не съм чак толкова сигурен, че самите лидери, самите организации хвърлят някакви, видите ли, огромни средства да се случват тия тролски атаки. Според мен голяма част от тези тролски нападения под определени видеа, аз между другото и под мой са имал такива, се случват, когато видеото бъде пуснато в дадена група и някой каже, ето тук, нали, дайте сега да коментираме еди кво си, нали, да си подкрепим там партията или човека или каквото и да е. Така че имайте пред, хора се самоорганизират. Сега другия въпрос е доколко е правилно това нещо, защото е някаква целенасочена атака. Аз нямам някакъв проблем с това да коментирате каквото и да било отдолу под видеята, но това цялото нещо мога да го определя като досадно. Може би това е най-силната дума, която мога да определя.
Един друг ютубър, пък Ивелин Николов, беше дал за пример, че мисля, че е пуснал видео в деня за размисъл, ако не се лъжа, преди изборите, и там пак, нали, така са го в кавички нападнали, като са му заряли видеото с това да се гласува за величие. Сега не съм проверявал конкретно, но съм склонен да вярвам, защото имаше и такива и под мои видеа страшно много, нали, реакции положителни относно величие. Аз това не го окачествявам като нещо лошо, самото това да поддържа величие. Поддържайте който искате. Въпросът е, че е много натрапчиво и някак си изглежда нагло. Това е което е. Евелин Николов дай за пример и Възраждане тогава, нали, че те в началото са имали такива изяви, и това е вярно, нали, ако ще го правите това нещо за хората, които, да кажем, организират подобни коментари, атаки, поне го правете с някаква аргументация. Нали, това поне ще смекчи всичко това, защото гласувайте за величие точка или гласувайте за Възраждане точка, гласувайте за ДПС точка. Нали, за ДПС не съм виждал, но като пример го давам. И това нещо, като го видиш 70 пъти, нали, за два клипа, някакси много се набива на очи, че се прави едва ли не нарочно. Защото до тогава, примерно, докато не се бе появил полковник Николай Марков да обявява, нали, за величие и така нататък, не мога да кажа, че са летяли някакви коментари от другите партии да се гласува за тях. Изведнъж величие излиза и някаква лавина от такива коментари. Окей, правете го, в крайна сметка може да пишете каквото искате, но дайте някаква аргументация, нали, разчупете малко, защото изглеждат като копипейс много от коментарите. И това дразни хората, даже някои обвиняват, че хората, които правят това, едва ли не използват ботове, особено пък по отношение на Руската федерация, че Путин имал някакви там ботски ферми за трол коментари. Сега, лично за мен, това ми е, не мога да го изключа на 100%, че, разбира се, чисто технологично е възможно да се направи, но пък сега да седнат руснаците да се занимават, нали, с някакви тролски коментари по българските социални мрежи ми е малко несериозно. Също се говори и за американците. Пак ми звучи несериозно според мен. Тези неща още не идват от центровете, а идват от хората. Някои решават да се самоорганизират. Не е толкова трудно да се разпростре подобен вид атака, между другото, и да се обясни на хората, че е нещо полезно, тъй като много хора ще го прочетат, че по този начин ние ще станем по-популярни и ще се гласува за нашата партия. Е, таре, но пак казвам, досадно е, нахално е, правете го по някак по-мек начин, не толкова остро и в лицето. Дайте някаква аргументация, разширете малко това, за което говорите. Мисля, че това ще бъде във ваша полза, но, нали, гласувайте за един кой си, и това е смисъл. Защо? Нали, никой, като го прочете това, няма да му повлияете да каже, ами да, ето сега, нали, понеже го прочетох това, ще гласувам. Хората искат конкретни примери, аргументация. Крайна сметка, гласуването трябва да се случва на база това, че си успял да се информираш доколкото можеш и на база на тази информация си гласувал. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. Също така, в Patreon качвам ексклюзивни материали, част от които ще видите в момента на екрана. Благодаря ви и до следващия път.